За коледните шишарки ще ми трябват 200 грама бисквиди, 70 грама смлени орехи, захар, ако искате да се получи по-сладко, сложете 5-6 лъжици, ако не искате да са ви толкова сладки, сложете си 1-2 супени лъжици захар, 2 супени лъжици какао, 200 мл прясно мляко, 70 грама краве масло и ще ни трябват шоколадови миндички след това за украса на шишарките. Половината от бисквитките си ги натрушавам по-на едро. А другата половина от бисквитките съм си я смляла на ситно в блендера. Добавям си ги и тях. Добавям си и 70 грама орехи, които съм си смляла. Слагам си съд на котлона, включвам си котлона и си слагам захарта. Аз ще си сложа 4 супени лъжици захар. Добавям кравето масло, 2 супени лъжици какао, и добавям и прясното мляко. Изчаквам тази смес на котлона, докато всички съставки се разпуснат и да стане еднородна смес. Не трябва да завира, не трябва дълго да я държите на котлона, просто да ми се смесят съставките. Готовата смес я изливам върху бисквитките. И разбърквам хубаво. Сега ще оставя тази смеса малко в хладилника, за да може да стегне, понеже е много лепкава. След като сместа ми се охлади и вече е стегнала, започвам да си правя шишарчиците. Може да си направите различни шишарки, по-големи, по-малки, както ви харесват. Ето, оформям по този начин. Издължавайте си връхчетата.
След като съм ги оформила, трябва да си нареда от чоколадовия чипс. Ето какво представлява той. Започвам, като си нареждам първо отгоре 3 броя. Ето по този начин. Така трябва да стане отгоре шишарчицата и след това продължавам надолу. Ето готовата шишарчица. И така продължавам с всички шишарки, докато си ги направя. Шишарките са вече готови и сега ще ги оставя в хладилника, за да може още да стегнат. Ето ги и готовите шишарки, след като престояха в хладилника и стегнаха вече. Ако искате, може да ги поръсте с пудра захар, да имат заснежен ефект. Съвсем леко отгоре и стават още по-красиви. Надявам се, че тази рецепта за тези бързи и лесни шишарки ви е харесала. Ако е така, дайте по един лайк за видеото, а ако искате да се абонирате, може да го направите от кръгчето горе. А тук може да гледате предишни мои рецепти. Благодаря ви, чао и до нови срещи!